И здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в първия епизод на Among Us. Вчера реших да пусна един стрим на Among Us и той събра супер много гледане и супер много харесвания. Затова, поради голямото удоволствие, което вие проявявате, аз реших да почна поредица, като това е първия неповторим и единствен епизод на Among Us. Днес, вчера исках да запиша епизода, но беше много късно вечерта и аз писах на моите приятели, съученици в групата на класа, че дали някой иска да играе Among Us, да може да станем повече хора с приятели и така да запиша епизод, защото ще има повече интерес. Но това така и не стана, така че днес ще играем онлайн, така както виждате, аз съм се кръстил Ивчо. И нека само да видя. Нека да намерим някои игри, които на произволен принцип, да видите вие на пръв поглед дали съм добър, дали ставам, пък в следващите клипове от поредицата може да ви пиша по-рано, да ви пиша публикация или публикация в общности или да ви кача клипче, така че се абонирайте с камбанката. Мога да ви пусна специално дадена информация, в която да ви предупредя, че ще снимам клип на Among Us в еди колко си часа, за да може да направя някаква среща и вие да дойдете съответно. Но днеска така или иначе няма как да се случи това нещо. Добре, тук не ставам. Нека видим дали в другите можем да влезем. Само да погледна. Дайте сме повече. Нека тук да видим, можем ли да влезем. О, да, влязохме. Влезохме тук. Брат ми звъни, не е истина. Така, и ми освен да... Да, стартваме след 5, 4, 10, 10 сме. Така, и се започва голямата работа. Всъщност, наистина игра с произволни хора, да знаете, че няма да си говорим, няма да има такива някакви измами. Така, ето виждате. Повечето се стоят в лобито, като е пълни страхливци, обаче аз ще навра вътре тук. Така, трябва от тук, така, чакайте да видим тук имаме. Добре, някой е видял някой как убива някой. Казвам накратко. Добре, Емануел е убит. Хуче не съм аз, не. Аз съм още жив. Кой въпрос е импостър? Кой ми изглежда най-страшен? Най-страшен ми изглежда този с червените рога. Айде вотвайте по-бързо, защото няма да ви чакам до утре. Той човек с червените рога не знае за кой да гласува, защото той е импостър. Аре, какво е това? Канамун 10. Мале, в момента си мисля, че играя с някакви от други държави. Бе, ари гласувай, бе. Дева се. Тосна бас, че ще гласува в последната секунда. Или му е спряла играта или нещо с участ него. Ехе. Само аз съм гласувал за този строгата и се оказва, че той е импостър. Както и да е. Добре, да се надяваме, че в тази игра аз ще съм... Не, то... Да, Виктора. Play a game. Кво също тук? Да, exit game. Човек, брат ми, точно сега се сети да звъни по време на клип. Покудара на работа. О! Тук не си търся човек. Тук търси ли си? О, тук си, да. Добре, стартите играта. Чакайте. Не, нека да не сме толкова майняни. Нека сме такива. Така, не ли казвам на по-такъв език? Трябва да шуткаме тук. Имайте един импостър, не съм аз. Но кой ли е?
Добре, значи аз ще отида надолу. Хубавото е, че в момента сме по-бързо, отколкото по принцип, защото по принцип... Бре, в момента съм... В момента тъмна съм. Изпълнявам мисиите. Какво е това? Други ами идея, какво е това? Ами защо ме гониш? Къде е електрикала? Ей, много. Виж, че го мръсника как му следва. Тейто и нагоням. Днес на работа. Няма такива жици за свързване, всичко е точно. Така, добре. Значи, играта се развива добре. Да си наместя микрофона, да ме чувате по-добре, точно така. Лабиринт, лабиринт съм. А, нещо му изхвърля. Не знам абсолютно по никаква причина защо. Но и без това вече направих две игри и времето за цъкане свърши. Смисъл, не че аз свършил времето, мога да играя повече, но това ще го правя, ако, ако искате да правя стримове, пишете в коментарите, дали да направя под така дълго игране. Мачо това ще, ако го правя с съучениците от нали, класа. Така че се надявам клипа да ви е харесал, който така не забравяйте да праснете един мощен палец нагоре, да се абонирате за канала, за жужжено с камбакта. Дайте палец нагоре, дайте палец нагоре. Вчера на стрима гледаха, мисля, че около 30 човека и имаше само 8 палци нагоре. Естествено, след като пуснах стрима в канала, палците нагоре се увеличиха до 12. Обаче искам това видео да събере на 20 лайка. Ако се събере на 20 лайка, продължавам с втори епизод с пълна мощност. Ако вие вече сте лайкнали, поне шернете по Instagram или по Viber или по каквото идея с някой ваш близък приятел. Аз бях Иво и до нови срещи.